Здравейте, казвам се Нанси Георгиева. От 6 годишна започнах да танцувам в школа по модерен балет, където през годините съм посещавала много национални и международни състезания, както и световното първенство по модерен балет в Пореч, Хърватия, откъдето имам 5 завоювани световни титли. Получавала съм стипендии за обучение в Рим, Чикаго и Палма де Майорка, както и съм посещавала школи в Сиатъл и в Майами. Когато навърших 18 години, заминах да се обучавам в танцова консерватория в Нью-Йорк, където направлението ми беше танцов театър. Освен джаз и актьорско майсторство за танцори, задължителни за изучаване бяха и други стилове, като класика, хип-хоп и контемпорари. Докато бях в Нью-Йорк, участвах в няколко фотосесии, видеоклипа и представления, както и бях танцор за музикална група и соло-певец. Смятам, че както танците, така и снимките, различните видеоклипове, реклами и филми се създават, за да предават някаква емоция и да въздействат на зрителите по определен начин. В свободното си време обичам да свиря на укулеле, да слушам и откривам различна музика. Благодаря за отделеното време и ще се радвам да работим заедно.